Това е най-тъжното изживяване, което съм имал. 3 март 2026 година, Зоопарк София. За пръв път съм в Зоопарк София. Бил съм в зоопарк в Стара Загора и във Варна. Не знам, нямам никакви очаквания. Прилякал съм се като ловец на пеперуди. Брутализъм. Това е място на мечките, които ги няма. И Язовит се възстановява, тъй като е прекарал инсулт и го няма. Мъжкият сервал също не е тук, тъй като се лекува от ортопедично заболяване и затова куца. Може да го видим там, тъй като камерата е потресаваща, нищо не се вижда. Ето, това е куче. Има куче. Куче, което са окръстили чакал и то си чилва. Не знам кой чака, но това е. Ето още кучета. Друг вид куче. Сервал. Милинката. Тук е мангустата. И аз. Мангустата, интересен факт, че е най-големият враг на змията. Тъй като е по-бърза от змията и даже отвръща и убива змии. Видя ли? Това като мишка, която е котка. Майко мила, това животно е божествено. Завърши обиколката на зоопарка в София. Това е най-тъжното изживяване, което съм имал. Трагедия. Но нищо. И хората са просто непоносими. Няма смисъл, това искам да кажа. Няма смисъл и трябва да бъдат освободени животните и пуснати в града.